Здравейте хора, аз съм Дрейкдон на повода, а.к.а. Инкрейт. И в момента... Е, смисъл от който бър там гейминг. И сега сме в EvilCraft и... Тя само да видя колко в се вада, добре 30. И сега... С дар... да... Рапатор ще... Кажи ми, с Дарапатор 352. И така. И сега ще почваме да строим нещо. Я викаме тук да строим. Я викаме тук. Брат, Сафор, да ви копелета. Я повикам да не строим. Я повикам да строим. Раптор е да е малко. Чета. И като се ядал съм. Аре бе, давай, води на някъде. Ето сте. Не са три лъка, бе. Да, е са. Искам да енчант на един ред лъка. Ето сте, ли? Абе, ти на майната си ще го правиш това, а? Какво бе? Та и дялка. Кажи, това Александър. Аре бе. Али искаш построи нещо? Хубаво. Аз къвто съм добър строя. Я предлагам до къде си спечеме в тъм бриз, спозираш това. Хубаво хора, аз пауза докато си спечеме в тъм бриз, кое? Макни я изрод. Ай. Добре, е сега. Върнахме се и така хора, значи спекахме с нова брика, обаче решихме, че ще го направим нещо като док с кораб. И сега... Хубаво, аз ще го откъвам после. Че колко станаха? 4. Колко трябваха? 4. Нали, 4 от това не бъде. Ага, да, добре. Значи... И сменихме от... Нали, от... Опа. Така. Че да ви... А, е, тука това. Кво? Е, това нали в кода, бе? Там ще е в кода. Тук съм! Кой си ти, бе? Снимаме клип. Говори по-силно, защото няма се чуваш. Здравейте, хора. Абе, на кура тебе, чуваш. Кажете ви, здравей. Ой, стига пахтя в този микрофон сега. Значи. Едно, две, три. Абе, добре, бе, дай, бе. Почна да подкачвам като някакъв. Така, значи, както сте... Предните, кое трябва да са по-висок? А? Тя ли, кораба си ти пред тях трябва да са по-висок? И що не каза, докато бях горе, бе? Това се качиш. Е, аз ще се кача, че се кача, ама. Значи, ще ги направя... Ти направим хора долу 20. Моля? 20. Моля? Ти от ли си? Аз говоря пред V-Box, трябва да съм културен човек сега. V-Box? И YouTube. После нямаме на псува, а между другото, нервонец, мръсно долно гарно, копале едно лепър, нещо, аз съм ебат от стана. Да. Мисля, че разбрахте посланието. Те да не се го разбрах. Ние ще... Нали ние го разбираме, викаш? Рапатор. И така, да знаете, също... Е, боли му майкът! Нямаш ли ми нема, бе, в 13-ти си? А, на 77-о ниво съм, бе. 77-о... И качвам... И сега съм на 79-о. Тига то. Хубаво.
Значи съм я там. Уху! Много яко. Много яко, хора. Виждате, се забавляваме чудесно. Отгоре, по-над кораба, мисля да стъпнем от такова нещо. Абе, добре, бе. Ние да няма го направим сега тук. Цялото. Сега, а ти го надигаш. Другите да ги оставам толкова малки или? Другите си ги ставите. Значи ти бутна това само постройката тук. Ги бах това нещо. Така също хора, ако не сте, ако не знаете по-точно, HelixBG вече е в EvoCraft, тихо малко е. Сега, и живее при нас. И в момента го няма, защото е на училище, то е учен момчето и виши се раста. Да, Раптора мисли, че има такова. Не знам, какво има. Грип, да, имал грип. Има грип, ма. И така, значи, както сте разбрали от на The Raptor клипът, The Raptor по-точно, извинете, обърках се. Сте разбрали, направихме едно сайт. Един сайт на... Един ляп. Да. Един леп. И така, значи може да се регистрирате, да пишете там. Всеки като добави нов клип, прави тема, в която да така изяснява, че е качило. А това ще го дигам ли? Не, не, не. Защо? Фалол! Фалоло! Тролололол! Ай, зарази ма. Ги. Троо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 
Ето той не... Да, спря, мъкна, а? Нещо? Бой? Ало? А, момче, не съм гей, майна, така... Е, и пред хората сме. Troll like this. Казваш, че си нова, е, че не излизаш, е, ме не уреса това. Не. Отивам, приятелю. Аз съм заяк и затова ям... Не, картофи. Пишвам. И аз съм нервана, нали? Ям пишки, ме, закуска, обед и вечер, ме. Следобедна закуска. Е, и следобедна закуска, и сутрешна закуска. И всяква, всяка вид закуска, и обяд, и вечеря, и всякво, каквото и ще да. Духа на дебели кътри. Такова, знаеш какво обмислях, бе? Да, и Нерван БГ се казва Муда. Как се казва? Муда. Али, колко го напцова? И знаеш какво обмислях, бе? Такова, където е това? Къде беше мелницата, да фанем ние да направим една хубава, екзотична. С пет джама и... На челото ли? На, с пет джама и 3 на 3 дърт. Мисля, че ще е много як, чуе. Хапвам... опа, аз съм заяк, ям картоф. При това опечени. Аз съм заяк, ям картоф. Да, така, да. Много хубаво. Това е прекрасно даже. Сега отивам да му занеса пет яйца. Всъщност се. Искаш ли ти да донеса кокошки, а? Знаеш как бързо ще ги наспамвам? Да, аз съм нормален човек и ям хляб. Аз па ям кокошки. Всъщност не. Абе картофи бе, картофи бе, картофи бе! Ти изнасилваш кокошки, ти не ги ядеш. Майната ти е рапаторе.
Някой доста. Мама ти деба! Ще му затворя, дами и господа. Циганин. Тъп си май на пич. Та. Сега ще му зънна. А, той се ядна. Ти си тъп майна! Казах ти да не пускаш. А, както виждате пулс. Как обикновено така обича да не да е тъп майна. Не, всъщност е в добро настроение за това. Не е саднат. Опа, къде тръгнах назад? Между другото, клавиатурата ми е бъгната и някой път като натисна някоя копче, примерно АТО и то продължава да си върви, така че не се очудвайте, че удей подскачах кът ненормалник. Мама, твоята, да, аз говоря за себе си, нали знае? Fuck the world. Така, искам да кажа също всичките цигано да се регистрират у нашото сайт и да пишат много. Нали? Ах ти гадния си. И така, значи, не, сега стига малко с лиготията, верно, регистрирайте се, пишете. Сайта е много хубав, направено от него. Да, всичко е правено от мен, защото аз съм най-добрия, аз съм основател на CodeTuber, не шегувам се. Да, правим сайта. Сума може да си помисля. Да, също си продавам услугите като изработка на дизайни и тем подобни, така че моля, пишете. Искам 15 милиона евро за един банер. Не. Викаш малко, а? И скромно. Той има две прошетки едно Ферари, бе, няма иска такъв хонорар. Той пред него си е някакъв автопарк. Пред блока да го ева... Откъде знаеш, че съм в блока? Аз мога да съм в колиба. Моля, не ми кажеш, е? Мога да си живея в туалетната. Това не го знае. Е, даде. А за кого ти трябваше всъщност с рапатория това стъкло? Не, това трябва да запълва на стъкло. А, рапатория? Ти добавя ли си клипа в форма? Какво ще го добавя? Хубаво. После ще го добавя. Добре бе, каза хубаво той, после ще го добавя, още един път го кай, може да не съм те разбрал. Ах ти пича, ме. Дем. Багнахте ми се, ще затворя пачите. Хубаво, приятел. Рапатора е много тъп. Рапатора. Да ме сръпна мерка, пазър тебе е така. И, мали. Кукът те е стръпна. Ти целя си стръпна. Койки са това за пъти. Виж, по-кво стъпи ще направи, бе. Чакай, в момента слагам блок, бе. Това се трябва да украсяваме, това е само груба постой. Клау ли чух? Клау ли чух? Оле-ле! Аз чух клау. Ааа! Паднахо е тапанар! Ти знам, че съм го направил, не че съм го върши. Трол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 о. Това ще, да, както казах и в началото, това ще е нещо като док, така. Ще направим също и кораб, защото ние сме много добри билдери. И добрата тема, стъква донесе ли? Еми колкото стъква имаш, е толкова донеса. Едай, бе. Те, че тя си хвърля брадвата. Клао Лехсан псува на мама. На майка, мама ти ли псува, бе? Не, не псувай мама му, бе, моето момче. Бе. Ай, какво хване, бе? Мамичката му мръсва. Това са речи, които не обеди да се не обаждам.
Така, значи, добре хора. Това... Път като направя нещо смислено и пак си го посреща. А, ба. Стига, бе. Утре пак ще... Или по-после. Може би. Ще снимам друг. Ама ще го кача на следващия ден, за да може да не се губят гледанията. И така, хора... Млъкни, бе, мама му, де, бабе, ей! Рейч, които страна... Е, бъди... затова на него не трябва да дават песни да слуша човек. И така, хора, мисля да спирам вече. Така, най... Чакайте... Давай, мъкни малко, бе! Очаквайте утре клип, в който вече сме направили всичко, кораби и така. Също за тех черпака няма да ви го дам, защото вие сте мазни цигани и чао!